Той са нещо с много такива. Айде, тръгвайте ми. Тръгвайте натам. Как да се обажда там? Знам, че съм красив, спокойно. Айде, айде обратно. Рони, тук при мене, Рони. Айде сега едно кръгче да направите, втори ред както сте. Когато тя върви най-отпред, след нея и най-отпред. Кръг, да, както сте на ринга. Гледай краката на Тюра. Сега вървите добре. Добре. Сега, служи я там без кришка. Там. Отиваш и я викаш. Това, което направихте удара. Служи я на място. Снимаш ли? Върни я по-назад да седне. Тук, за да имаш място достатъчно. Малко, мамо, чакай да ги бързо правя. Айде. Няма ги списат. Така, иди ти там с Рони в средата. Иди с Рони там. Кажи, за да може да те снимат. Това се завърти. Ще го направи ли това? Айде. Айде, Рони. Да? Да. Супер. Ивана, а ти какво ще покажеш за телевизия? А? Защо да не стане нищо? Добре, айде иди до там и поне я служи да седне и да легне. Ако искаш, аз ще я задържа да я викнеш. А? Айде. Дай ми я. Аджи, не се клезати. Айде сега. На място и иди да я викнеш. Не там. Викни я. Дай нещо. Кажи нещо, че ще ги даваш. Кришката, браво, и внимай, че за теб има едно бездомно. Айде, Тюра. Айде, Рони. Рони, ти си. Айде, моите ми. Браво! Рони ще почне да скача без проблеми. Давай и ти. Браво! Ето и тя скочи. Айде, Рони. Айде, Рони. Рони вече скача с удоволствие, да? Айде, Рони. Стоп! Браво! Казах, пускал до препятствие. Да няма къде да... Айде.
Ачи, хайде. Виждаш ли? Ръката ти, значи ти минаваш плътно до препятствието, а ръката с Аджи да е над препятствието. Тя няма откъде да мине, освен да скочи. Аджи, айде Аджи, айде. Виждаш ли? Лесно. Айде пробай пак. Айде. Аз даже не ми е удобно си казва. А правото къде го забрави? А правото? Значи правото и буквалата трябва да е веднага след като е направила нещо. Айде, Рони. Айде, брат. Други път да скочиш се кръпват нещо. Кажеш така. Над повече. Айде, пробвай. Видя ли? Оператора да не пускава. Айде, Рони! Браво! Браво, моето момче! Браво! Нека Рони, нека да сипва с другите кучета. Айде, това, което правихме отвън. Седни на място. Седни долу. Седни на място. Не, седни. Рони. Айде, викай. Седни долу. На място. Седни. Седни. Не, седни долу. Седни. Рони. Седни. Слагаш го на място, а поставяш, ти ще се върнеш към него и това ще го поставиш на място. Браво! Това беше идеално. Ти може би не го съставя. Седни долу. Седни. Долу. Ей. На място. Седни долу. Седни. Рони, легни долу. Легни. Не, Ачи. Седни долу на място. Седни долу. Седни. Седни. На място. Рони. Стой, легни долу. Ачи. Легни долу. Стой на място. Дайте ги трите кучета тук. Рони. Вземете си ги и се опитайте да скачате това нещо без криш. Оле. Айде, до тебе няма ли да ходя? Ачи! Не, Ачи. Добре. Айде, Рони, може. Айде, Просто трябва да влеземе тук. Пирам се да скочи. Може? От когато се навестиш. Браво! Айде, Рони! Значи само ти нещо се. Викай си я капката. Викай си я капката. Ръката. Точно ще да ти кажа. Ивана, ръката не напред, а настрани с капката, за да можеш да си над препятствието. Браво! Следващия път ще надвина повече препятствието. Ти плътното препятствието, за да няма къде да минава.